всички! Благодаря ви, че дойдохте. Надявам се чувствате комфортно точно тук, където вложихме толкова взаимни усилия. Днес е един хубав пролетен ден, в който ще получат сертификати предимно хора, които се трудиха от края на септември до почти до днес, до края на март. Нашата септемврийска група и ноемврийската група. Имаме специалисти, които са завършили йога 300, йога 200, пилатес 300, пилатес 200. Днес ще бъдат раздадени и сертификатите на една много весела група. Това са бъдещите преподаватели йога за деца и подрастващи. И освен това, никога не забравяме и красотата. Здравето, хармонията и красотата винаги вървят ръка за ръка. Така че днес ще бъдат и сертифицирани преподавателите йога за лице. Преди да започна да изброявам, още веднъж искам искрено и дълбоко да благодаря на вас, на тези, които имаха дисциплината, които имаха трудолюбието да се посветят на това, което обожават. И това е гаранцията, трудолюбието и любовта, това е гаранцията за вашия успех. Аз лично не се съмнявам в него. Започваме с хора, които доказаха, че 300 часа са нищо. Че 300 часа се минават просто така. Защото участваха в почти всички възможни обучения, надграждащите йога терапия, допълнителните специалности, ин йога, допълнителните специалности, йога за деца, йога за жени. Сигурно пропускам нещо. Мисля, че знае кой да се готви. Честит сертификат на Елица Стоянова. Аз съм просто въодушевена от твоето трудолюбие. Бедна ми е фантазията и беден ми е речника да изкажа благодарност. Благодаря. И за мен. Много успехи за вас. Всичко, което е научено тук, е важно да се преподава. Не само да се усвои за вас, а да имате вие групи. И сега нека да заповяда Ангелина Иванова, която също започне намирна пред йога 300, 500 и йога. И аз съм сигурна, че тя преподава вече. Заповядай. Но си почти готова. Много искам да преподавате. Това пък е моята мечта. Пълни групи желая, пълни зали и много успех. Благодаря много. Тук е сертификата на Ева Петрова, Пловдив. Добре, този сертификат ще пътува към нея. Миглена Шиварова, също участник в Благодаря. Пълни групи желая. Заповядай. Ние продължаваме. Зора Дейкова. Пълни групи желая. Заповядай. Анита. Ще пътува сертификата. Люба Стефанова. Благодариме на Люба Стефанова. Тя е в слънчев бряг.
Това ще пътува за там и скоро и ние ще дойдем. Имаме ретрит на Сарафово. Така че Люба да ни чака. Лея Перес. Благодаря за постоянството и трудолюбието. Заповядай, пълни зали желая. Алексина. Предполагам, че не е тук. Искам да й благодаря лично, защото тя пътуваше за всичките ни уикенди от Каварна. Моника не е имала шанса да бъде тук. Аз си благодаря за дисциплината и отдадеността и не само към хата йога и към медитация, но и към крия йога. Виолета Илиева. Най-добрият начин да започнеш е да започнеш йога на морето. Да. Веранда Самхита казва, че най-добрият начин да започнеш йога е през есента и през пролета, а Виолета знае, че най-добрият начин е да започнеш на морето. Пълни зали. Мария Мандулова. Искам да благодаря на Мария за усилията и като отговорник на групата и този сертификат ще пътува за Пловдив. Така, Наталия. Наталия Николова. Благодаря много за отдадеността и за дисциплина. Благодаря на вас също. Калина Иванова. Благодаря на Калина за дисциплина. От по-близо, но почти не пропусна занимание. Благодаря. Заповядай. Симона Начева. Симона прекрасно комбинира изкуството и танците с йога. Моите поздравления, това ще пътува за нея. И ние продължаваме. Наталия Недялкова. Благодаря ви, Наталия. Заповядайте. Пълни групи желая. И аз благодаря. Виолета Цветкова. Аз ви поздравявам. Благодаря. Желая пълни групи. Това е просто прекрасно. О, такова прекрасно нещо не съм получавала. Надявам се да ви харесам. Просто се изкушавам. Веднага се изкуших. Това са едни прекрасни бисквити. Меденки, които са във формата на лотос. Така, ние продължаваме. Това е Ивелина Филипова. Този сертификат ще пътува. Това е Ивана Колева, сертификата на Ивана. Тя е Благоевград. Ина. Да. Смятам да продължа да надграждам. Много се радвам. Заповядай. Пълни групи желая и реализация. Благодаря за цветяне. Така, ние продължаваме. Ева Иванова. Все повече изненада. Честито. Благодаря
Много пълни групи желая и споделяне на знания. Благодаря. Това е за мен. Благодаря. Сърце, помешайте. Така. Продължаваме с Глория Маринова. Евелина Петрова. Евелин Петрова, съжалявам. Евелин Петрова. Честито, Евелин. Желая пълни групи и реализация. Заповядай. Борислава Сотирова. Заповядай. Пълни групи желая и успех. Александра Караганска. Честито. Пълни групи желая. Благодаря. Сега ще го дам. Много се отрувах в зала. Благодаря. Пълни групи. Александра Георгиева. Този сертификат ще пътува за нея. Мартина Йорданова. Този сертификат ще пътува. Да, може. Тя се обади, че пътува. Предай поздрави и пожелания за успех. Веселина Стойкова. С този сертификат ще пътува за Русе. И ние продължаваме с групата от ноември. Кристина Радолова. Ако е тук, да, заповядай. Благодаря на Кристина, че много постепенно, честито първо, много меко и спокойно навлиза в йога. Точно синоним на думата Ахимса. Честито! Искра Алексиева. Благодаря за трудолюбието и за отдадеността. Заповядай, успех, желая и реализация. Това е Виолета Хайдукова. Сертификата ще пътува за нея. Таня Русковска. Също искам да благодаря за дисциплината и за спокойствието по времето на това обучение. А преди всичко, честито, заповядай. Милена Иванова. Този сертификат ще пътува. Благодаря на Милена. Кристина Ефимовска. Благодаря. Още една наша нова йога преподавателка. С пожелания за успех и пълни здраве. Благодаря. Габриела Павлова. Ако не е тук, това ще пътува за нея. Ивелина Кирилова. Това ще пътува. Така. Тук е Драга Велкова. Тя е във Варна и Слънчева Варна ще ни очаква. Десислава Василева. Благодаря. И аз ви благодаря.
за труда и усилието. Това е за вас. С пожелание за успех. Антония Александрова. Това ще пътува за нея. Павлина Стойчевска. Това също ще пътува. Радослава Джонова. Мисля, че преминаваме към пилатес. Може би Радостина? Радостина. О, съжалявам. Може би Павлина. Заповядайте. Благодаря. Първо поздравления. Много благодаря. Още един човек, който доказа, че с усилие и с трудолюбие човек може да напредне винаги. Благодаря, пълни Много зали. благодаря. Извинявайте. Ангелина. Павлина. Аз съм Полина, може би има грешка в изписването или в прочитането предишния сертификат. Ще го видим, да. Сега продължаваме. Ангелина Станчева. Благодаря. Заповядайте. Желая пълни зали. Вие сте в пилатес 300 и това означава и терапия, и красота, и здраве. Да, благодаря. Вече ги има. Да. Аделина Йорданова, само да завършим тези, сертификата ще пътува. Аделина. Адриана. Александра. Чия? Стоянова. Заповядайте, това е за вас. Пожелания за успех. Благодаря. Полина. Да. Стойчевска. Да, Да, Стойчевска. Стойчевска. Антония Александрова. Антония не е тук. Полина съм аз. Да. Антония няма за сега нищо. Заповядайте, Поле. Разбрах, че обичате сладко. О, Да ви да. е сладък живота. Благодаря. Заповядайте. Благодаря. И с Аз ви екзотичен поздравявам. вкус. Да, аз ви поздравявам и за знанията, и за трудолюбието, а най-вече и за това, че много помагахте като отговорник на група. Благодаря много. Благодаря. Продължаваме. Вероника Панкова. Мисля, че пилатес 300. Благодаря за трудолюбието и отличните познания. Валентина Мадлова. Да. Ето, благодаря. Пълни групи. Желая. Благодаря ви много. Всичко най-добро. Надежда Кирилова. От вашата група, не, пилатес, може би малко по-късно защо. Надежда Василева. Пилатес. Мира Славчева. Пак ще идва, защото е един човек, за който красотата е на пиедестал. Йога за лице и пилатес. Изключително благодаря за дисциплината и направих един голям въпрос. И аз благодаря. Ана Мария Русева. Председателка, отговорничка на група, изключително благодаря. Перфектна във всяко едно отношение. Много благодаря, една творческа картина за вас. О, благодаря ти, с това се занимаваш. Да. Благодаря Значи много ти за рисуваш. Освен сладкото, страстта ми е живопис. Благодаря. Така, ние продължаваме с Габриела. Желева, Гелева, не. Гелева, да. Честица, така. Благодаря ви и аз. И желая много успехи. Благодаря.
Менгова. Благодаря от сърце за дисциплината, за посещенията винаги тук присъствено. Заповядайте. Пълни групи. Благодаря ви. Сърдечно благодаря. Яница Петкова. Това е още една прекрасна дама, която е пилатес инструкторка и лети. Да се ползва, пълни групи желая. Благодаря много. Цветелина Цветкова. Цвети честито. Благодаря. Една прекрасна пилатес инструкторка, пилатес 300, пълни групи желая, стъжия и въобще само нагоре и напред. Светла Йорданова. Светла Йорданова, честито. Прекрасно се представихте и заповядайте. Пълни групи. Благодаря ви, бъдете здрави. Благодаря. Тереза Полидоро. Аз ще взема сертификата. Добре, това е Лили, сигурно. Да. Да, след малко ще дойде. Поздравления от мен. Даниела Митевска. Десислава Милошева. Ще пътуват тези сертификати. Кристина Йорданова. Тя не е тук. Елица Копрева. Още един човек, който се справи блестящо с задачата. Винаги знаеше точно какво има за домашно, правилника, кога в коя лекция е, кога се случват нещата и как. Аз съм възхитена. Заповядайте. Красимира Липчева. Ще пътува този сертификат за нея. Но още не се притеснявайте. Така. Лилия Владимирова. За дисциплината и за старанието. Отлично представяне. Пълни групи желая. Много благодаря. И още един сплотен колектив от ноември. Това е Розивиева Дамянова. Много благодаря за усилията, за присъствие. Това е за вас. И още сладко. Желая сладки, пълни групи. Александър Делинов. Аз! Може ли да някакво да възприеме някой като... Не ви възприемам като мой казармен ръководител, просто давам малък от казарната. Благодаря. И пожелавам много успех, пълни групи и реализация на знанието. Кристина Ванкова, ако е тук. Фидрес Зекрие, ето една наша ученичка, която се справи от Лондон. Честито, сертификата ще пътува. Десислава Караджинска, тя не се чувства много добре, но сертификата ще пътува към нея. Ако е навън, да. Ако е навън, може да го предадете.
Мария Вълчева, Варна. Още един сертификат за Слънчева Варна. Росица Чулакова. Рея Галамбош. Рея завърши пилатес 200. И още един човек, който претворява пилатес изкуство и пилатес, танци пилатес в едно. Тя е една от главните балерини в Русенската опера. Това ще пътува. Кристина я споменахме. Добре, ние продължаваме. Севим Хасан. Севим Хасан има сертификат и по Денсвит, и по Табата. Предполагам, това ще пътува за нея. Станка Дочева. Това ще пътува за нея. Благодаря. Тук ли е? Да. Много ви благодаря. Аз също много благодаря. Честито за успеха. Заповядайте. И благодаря за тези прекрасни цветя. Както спознахте, че съм точно от тези цветя. Тук стана една прекрасна цветна градина. Лилия Милева. Благодаря ви и аз за усилията, за отличното представяне. Желая пълни групи. Благодаря ви. Благодаря. Успех на всички Да ни е момичета. Така, Петя Тоползова, пилатес 200. Това със сигурност ще пътува към нея. Селин Кадир. Това е Табата. Отново. Така, пак Селин. Елена Томова Табата. Ще пътува за нея. Тамара Селинова. Пилатес, преподавателка. Много благодаря. Благодаря. Благодаря ви за дисциплината и за успеха. Благодаря, успеха. Александра Шихадей, това ще пътува за нея. Тя е провинцията. Кристина Костова. Най-прекрасните, най-милите наши преподавателки, честито, йога за деца и за подрастващи. С пожелание за всеки, Валентина Постолова. Честито, Валентина. Още много се радвам, че бяхте така сериозно да изкарате цялото обучение и да имате прекрасен успех. Благодаря. Желая пълни групи. Искам всички, които са в йога за деца, да работят йога за деца. Благодаря. Виктория Петрова. Този сертификат ще пътува за нея. Карина Карабойчева. Ще пътува. Катерина Тинева. Кристина Нейчева. Честито. Благодаря. И сега направо да казва кой ще идва на 27-ми в нашите групи. Йога за деца. Йога за деца завършва 20 човека и аз като напиша кой ще работи и тишина. Да видим сега кой ще работи. Желая ви безкрайно прекрасна реализация. Мария Михайлова. Това ще пътува за нея. Григорова, Меглена Григорова. И аз ви благодаря за повярване. Благодаря и успех на всички.
Нели Шаламанова. Честито. Благодаря. Изключително съм задължена. Благодаря. Благодаря. Петя Димитрова. Силвия Прибиловска. Може ли аз да го взема? Може. Че е болна. Благодаря. Благодаря Направо от дам нейно име. от нейно име. Благодаря. Пожелания за успех. Силвия Димова. Да. Светли групи желая. Благодаря. Сигурна съм, че са такива. Благодаря. Ви. Така, не продължаваме. Кристина Семова, йога за деца. Една прекрасна майка на 3 деца, която вече започва с тях група. Соня Димитрова. Благодаря ви. Вие от Благоевград се справихте безупречно. Благодаря много. Пълни групи желая. Благодаря. Успех. Стефка Калчева. Това е сертификат, ще пътува за Бургас, а и ние скоро ще отидем при Стефка. Светлана Александрова. Ще пътува този сертификат. Камелия Сакалова. Камелия. Благодаря ви. С пожелания за прекрасни часове. Много ви благодаря. Петя Гочева. Кристина Динекова. Тя е, ако е още навън, някой може да го предаде, малко не се чувства добре. Ако е навън, ако не, Не, аз съм предам. Добре. Ако не, трябва да... Чуйте я, да може да го върне и да го Добре. получи по екон. Гергана Таскова. Благодаря ви. Благодаря. Прекрасни резултати, така че усилията и трудолюбието са възнаградени. Благодаря ви. И групи най-вече. Благодаря. Не забравяйте. Даниела Гришанова, Дарина Ванчева, Десислава Славова, с пожелания за пълни, прекрасни групи. Това са най-лъчезарните групи. Както ви е безусловна любов. Евгения Николова. Честито, Евгения! Благодаря за трудолюбието и ето резултата. Чудесна сте. Габриела Георгиева ще пътува сертификата. Бояна Стоилова. Ето още една прекрасна млада майка. И вече йога преподавател, йога за деца. Желая Бойка Копанарова. Благодаря ви. Един човек, който се канеше от отдавна да запише обученията и ето накрая реализира своята, надявам се, мечта. Благодаря. Заповядайте. Успешни. Румяна Георгиева. Този сертификат ще пътува. И ето започваме йога за жени. Както обещах, Елица Стоянова, поредната специализация.
Светла Александрова няма ли? Нищо. Ще пътува. Кой е контра? Светла Александрова, Петя Гочева, или вече ги четохме тези дами. Да. Продължаваме накрая с него. Кристина Гулова. Това е една дама, която е йога преподавател, специалист йога за женско здраве вече, кинезитерапевт и един от преподавателите в нашето обучение. Фани Спасова, още една преподавателка, Фани, завършила преподавател и най-добрата последователност е първо преподавател, след това е специалист. Благодаря. Желая ви се. Виктория Петрова ще пътува. Гергана Янева, една наша преподавателка от Добрич, това ще пътува за нея. Ели Иванова, която продължава обучението. Анелия Лазарова. Анелия Лазарова е с 2 специализации. Тя е от Пазарджик, има йога за деца, вече има и йога за жени. И е хубаво да захове знанията си в йога преподавател. Анелия, честито. Моника Николаева. Седбюзар Ходжа, която е в Кърджали. Честито, Седи, това ще пътува за теб, също една участничка, една наша курсистка, която вложи много усилия и те дадоха резултат. Галина Атанасова, наша преподавателка, която беше в септемврийския курс и направи специализация. Този сертификат ще пътува за Несебър. И честито на Галина. Александра Георгиева ще пътува този сертификат за нея. Десислава Пунчева. Обучения, едни от най-прекрасните дами, специалист йога за лице. Заповядайте, честито. Вдъхновението, благодаря ви много. Благодаря ви и аз. Благодаря ви. Иванка Палейкова. Този сертификат ще пътува за нея. Невена Трифонова. Те прекрасни дами, йога за лице. Мария Фьодорова. Тя мисля, че е на морето. Така. Мира Славчева. Опасна, добра комбинация. Честито. Заповядайте. И това е Галина Атанасова, нашата преподавателка от Несебър, която специализира йога за лице. Благодаря и. Вероника Димитрова. Йога за лице. Прекрасно сте. Аз ви благодаря. Аз също много благодаря. Честито. Пълни групи. Благодаря много. Виктория Петрова. Този сертификат ще пътува. Гергана Янова. Вече говорихме за нея. Дали не ги изчерпвахме вече? Да. Благодаря на всички, на тези, които сте тук, на тези, които по една или друга причина не могат да дойдат, на всички, които са в провинцията. Ще ви помоля да направим за последно с сертификатите една обща групова снимка. Заповядайте тук. След което, който желае, може да остане.